Щастлив съм, че на мен се падна историческата чест да открия дома паметник, издигнат в чест на подвига на Димитър Благоев и неговите съратници, които преди 90 години изградиха революционна марксистка партия в България. Нека поколенията на социалистическа България и на комунистическа България да идват тук, да се прекланят пред подвига и делото, да станат съпричастни с техните идеи, с техните борби, с всичко това, което те направиха и дадоха всичко от себе си на своя народ. Слава на Благоев и Благоевци, първите сеячи и апостоли на социалистическите идеи в България, безсмъртните корени на Българската комунистическа партия в народната душа. Слава вам, комунисти, сдружени земеделци, безпартийни, които със своя труд, със своите дела издигате мощта, величието, славата на Българската комунистическа партия, на българският народ, на нашето мило социалистическо отечество, Народна република България. Thank you.